Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft Guild Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игри от Озон.bg и промокодът HEX за отстъпки в Desktop.bg. И това, което вас ви интересува най-много, може би днес от 16.00 съм нажил във Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5 Roleplay. Линк към нея може да откриете долу в описанието. Идвайте и да се забавляваме. А сега, приятно гледане! Така. Училище... Pineapple, пай... Пингвин! Пингвин, и знаеш ли какво? Знаеш ли какво пенгуин какво е? Никва идея. Да, бе! Знам Happy Feet. Виж! Чакай. Пращам ти снимка, ти ще го таковаш. Само ми кажи какво трябва. Pixel art. Хора, не знам колко от вас знаят за клуб Penguin, но това беше една световно известна игра, която преди време съм играл. И сега ще я пресъздадем, поне ще се опитаме. Да, аз не знам какво става тук. Така, монстър, ти прави пингвина, аз ще напиша... Аз ще напиша буквите. Правя централния шоп сък. Чакай! Ма виж, следи от мен! А, това е другия пингвин. Не, аз правя уто. Аз правя името. Прави отгоре. Боже. Ба, брат, няма място отгоре. Виж къде има, си има. Го направя. Ти го обожаваш го направя. Окей, някъде ето тук се пада. Имаш достатъчно място. А хората, ако не знаят какво е това? Еми, ако не знаят, не знам. Техен проблем. Не е техен проблем, наш проблем. По принцип, да. Ето така. Уп. И сега пингвин, че трябва да напишем отдолу. И сега ще обърка думата. Не, сега трябва да видя как да я напиша, така че да се съчетае добре. П... Е... Н... Н трябва да видя как ще го напиша. А гаранция имаме, че някой го знае, защото тук нали знаеш, че са по-млади хора. Ами нямаме гаранция. За жалост нямаме. Да, мула ти се, служи се там. Ужас. Оп, аз съм почти готов с текста. О, идеално го съчетах между другото. Много яко стана. Така. Само че това на изобщо не ми харесва на мен. Не, така трябва да остане, няма как. Еми нищо, чете се. Да. О, браво, монстре, браво. Сега. Трябва да вземем синьо отстрани и да запълним с него. Само ще използвам този път. Я, това ще стане ли? Ще бъде ли достатъчно контрастно? Да. Мале, надявам се хора и вие да го знаете и останалите, които ще гласуват да го знаят. И няма шанс това нещо да загуби. Просто няма шанс. Много си самоуверен. Да! Не ми харесва това. Това е едно от нещата, които съм сигурен, че трябва да спечелят просто. Добре. До тук. Почти събрах целият текст. Опа. Ще стане уникално красиво. Айде, айде. Как върви при теб? И ми виж пингвина, как е станал. Ууу, много як. Браво, кефи ме. Може би тук ще трябва. Имаме ли време за още един пингвин? Мисля, че имаме. Никто я. Оп. Добре, аз съм готов с запълването. Краката по-големи. Ей така, 3. Няма място, затова съм няма. Има, ето така е добре. Не го запълвай. Или... Добре, не, добре. Така е добре, виж го, добре, добре. Да, така е добре. Ръцете, как ще му ги направим? Стой. Измисли ги. Ето така просто. А, чакай, да. Стой, гледай сега, стой. Ето така. Виж бе! Виж моята. Стой.
Какво и направи на ръката, бе, човек? Виж как е сгъната. Аз виждам, ама това, това черно, защо го добави? За да се вижда, че е сгъната. Окей, пиксел арт, нали? Винаги го учертаваме с черно. Я прави моята тогава, аз ще го запълня отстрани, стой. И какво? Цялото да го очертавам с черно? Да. Не, по-скоро само до главата. Само до главата. Ето така. А, заедно с текста, заедно с текста ще го очертая. Добре, две минути. Айде! Де едно цяло. Окей, супер. Е, виж го. Стана супер. Мене ме кефи. Тук брадата може да му се разшири, е така. Ей, така е по-добре брадата, май. Кво ще кажеш? Добре. Това какво е там? На пирата логи, смисъл логото на пиратите. Аха. Ето така стои. Не. Не, не, това е отгоре черното. Не знам дали сега го добави, защото не гледаха най-грозно. Ето така, по-скоро. Стой, чакай, трябва да измисля някак си. Какво друго можем да добавим? Стой. Така е добре. Е, така, чорката не. Не, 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 остави си, остави си как си беше. Да не го усираме накрая. Текстът добре се съчета. Стана като едно лого, между другото. Можехме да му направим червеното приятелче, което е по принцип, ама не се усетихме. А може би да му направим бяло пода или какво? А, чакай, чакай, сега ще го направя аз, стой. Ей, сега ще го направя бяло пода. Къде е човека за пода и тука? Нямаме време, бързо. Имаме време, имаме време. Споко. А! Е, виж го. Мама мия! Айде да видим останалите какво са направили. Кефилите е пингвина. О, започваме с нашето. Отдалечете се. Прочетете текста. От високо. И как ще гласувате? О, имаме легендари! Имаме легендари! Ще завали! Ще завали! Ей, не заваля! Ама имаше много легендарита. Пингвинки. Малите са някакви зорове. Да, окей. Твърде много сняг. Не виждам, нищо няма да сняг. И аз не виждам. О, той е тук, мая, сладък и хубав. Я да видим. Краката му са яки, обаче. Да. Приличаха на филици, между другото. Това е... квадратен пингвин. Той дори не си е направил труда да направи пингвина, само пингвински глави. Ей, това тук изглежда много як отзад, я да видим отпред как е. Отпред е... като патица. На това са му бъгнали очите. Бъгнали са му очите и само заради това хората няма да гласуват. Най-бейсик пингвина, който съм виждал. Да, отново прилича на патица. Ей, това тук е горе-долу, ама тия малките, големия е грозен. Лешуя, а това брат мяза на сова. Да. Удри! Казах ли ти бе, а ти не го знаеш, леле? Ми не го знам. Ма не го знам, ама пак го направи добре, така че шуш. Това съм го играл толкова време. Дринк, напитка, астронавт, фотограф. Фотограф, кола, блокове. Кола не е. Астронавт. Астронавт. Америка. Правили ли сме така? Да, прави. Не сме. Я избери някакъв от смисъл. Седма е луната. Чакай, сега ще го избера. Аз почвам кораба. Аз ще направя кораба този път. Не прави кораб, прави ракета. Какъв кораб те гони? Ма брат, спри с тия ракети! Еми, ракетата се разлага, докато стигне до луната. Е, точно и остава частта, тая другата част. Да, нарича се сувалка. Ето ти луна. Аз започвам да правя астронавта и ще бъде мъничък астронавт. Чули? Добре. Така, трябва ми сиво. Къде има сиво? Това тук, но... Това не ми изглежда сиво, това брат е кафяво. Окей, се тая. Ракетата колко голяма ще я направиш? Ми виж горе, долу вече се ориентирай. Окей. Има един проблем, ще трябва да ти използвам желязото. За астронавта. Това проблем ли е? Не, не го прави железен, направи го с вълна, направи го с вълна, довери ми се. Окей. Никакво желязо. Да, железен астронавта се. Еми,
Оп, ето до тук. Сега пак ще взема сиво. Даже ще го сменя това тук, след такова. За да го направя целия вълнен. Оп. Ще е хубаво, ако направим знамето на Америка, например. Защото предполагам, повечето са американци, които играят, така че... Майната им на американците български знаме ще правят. Само първите, за това ще... няма ли... Само за това ще е как пристигат първите българи в... О, добра идея, да. Тук ще го направя черно седло. Къде ми ти да сивото? Така. Давай, как върви? И чакай, ти търси червено. Ох, бе! Добре, ето така. Нямаме време обаче. Да направя ли интериор на това или... Не, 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 не. Брат, виж кораба колко е малък. Нещо не се получи, май. Еми, ти така си го направил. Аз мисля, че ще направиш малък астронавт. Е, това е малък астронавт. Знаеш какво, това ще го направя като знаме. Това мяза на... На знаме ще го направиш, сериозно. Да, от гората на знаме. Ето тук са настройка на знаме. Така, правиме американското. Как ти искаш. Леле боже. Подготви си вълна за знаме и такива неща. Чакай. Когато тръгнеш да правиш кораб и той се окаже знаме. Не! Чакай, това тук искам да си речи, че е отделено. Чакай, ще ти очертава къде е знаме. Ето така. Окей. Чакам, аз му правих главата на тая страна. Нищо се е тая. Зад него ще бъде. Нали американското знаме щеше да правиш? Еми там, аз го чертавам в момента. Защо с бяло? Защото ще убия. Бе брат, това очертанието, бе. Ще го правим после. То нямаме време, не знам как ще го правиш. Така. Какво може да държи в ръката си един астронавт? Така. Оп, айде де. Тъй. Аз съм почти готов, не знам за теб. Така. Опаля. Добре, еми, готов съм. Ела, запълвай знамето сега. Просто преди го запълни. Отдаде няма да се. И гледай сега как ще го направим, стой. Стой съм тук да правим две неща. Как ще ги направим звездите да са толкова? Сега ще видиш. Това с бяло беше по средата, нали? Да. Да го направи черно да е знамето, ограждението. Кое? Да го огражда, в смисъл е така да е черно. Вече както искаш. По-бързо само. Добре. Почвам да ги редя. Ето така. Еми, от ракета на знаме. Браво, монстре. Гениален си. Остави го това отзад. Остави го, просто го запълни и остави. Никой няма да го види. Ай така. Ето. Я да видим меса. Брат, това малко не знам дали ми харесва. Много ми е, много е ярко. Ако ми беше помогнал за астронавта, можеше да го направя и такъв. Аз забравих, да, че имат такива на гърба си. Уаат, какво е това, бе? Ама стойката за знамето си е супер ярко. Която беше предназначена за ракета. Нищо. Браво. Е, виж. Астронавт с пелерина. Че това ми прилича на гъба, какво е това, бе? Това е Кенеф. Защо? What? А това е Лайно в Кенеф май. О, не, погледни на какво прилича ракетата, брат. Репорт просто. Извънземно? Какъв е този астронавт? Той е щупен. Ох, помислих, че е нашето. Не.
Подобно е. Много подобно. О, кеви ме това за кислорода отзад. Ето го и нашият. Със знаменцето отзад. Едва ли ще им хареса чак толкова. Те май не разбраха, че е знаме. Май се мислиха, че е знаме. О, испанско знаме. Имаме испанци. Това е готино. Стойката спечели. 109 точки. Мачкай тежко. Добре, че ти казах как да направим знамето. И направих звездите. Помниш ли, че направих егата яката стойка, бе? Помниш ли последния път, когато ти се опита да направиш американско знаме, какво направи? Ага. Няма да го говорим. А, така ли? Хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви харесал. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, към всички ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!